Млявката. И Рост. Няма да си фърст десенти. Да, ронлив е между другото. Искаш ли спотър или си окей? Почти стигна. Аз после катеря бързо, за да намеря страх. Тито. Тито, ала съм. Тито влезе в кадъра, човек. Тито може. Там вече са подели. Дали? О, майчица. Ево, Браво е! Се виждам пътя от другата страна. я погледни надолу, че не се вижда откъде си тръгнал баш. Не се вижда. Яко. И хубаво е. Това беше шоуто. Ай. Айде. Ева ми так, чао! Чао. Ево,